ми се изразявате апетитът идва с ядането в тази връзка, колко гладен е Левски за успех от срещу Фенербахче? Специално срещу Фенербахче много. Надявам се да успеем да направим един матч. Отбор на Фенербахче е доста рутиниран, играе доста бързо и се надяваме да успеем да ги спрем. Всички са здрави, малко умора, но то е нормално. Имаме няколко мача на Фенербахче, разучили сме ги. Напрежение определено има, особено в по-младите, все пак европейски матч, осмина финал, но това е част от играта, трябва да го преодолеете. Бяхте в една трудна серия от много важни мачове. Успяхте ли да възстановите отбора добре за утрешната среща? Ще видим утре, ще видим доколко сме успели да го възстановиме. Направихме всичко възможно, но когато искаш да си сред големите, такъв е ритъма на игра и трябва да се съобразяваме. Още има какво се желае. Въпросът е, че в тая гъста програма не мога да работиме техника. Само трябва да издържиме и приближаваме се, надявам се, в плейофите да сме в оптимална форма. Кои са слабите страни на Фенербахче? На Фенербахче? Слабите страни на Фенербахче са атаката след защита. Играят много бързо, когато си я поемат добре, когато не я поемат добре, не играят толкова. И това, че поемат изключително двама, което ние в принцип имаме хубав флот, мисля, че успеем да го използваме. Моята работа е хората, които дойдат да направим така, че да е спектакъл. С това си има хора, с които се занимават. Нямам никаква идея, надявам се да напълним залата, но зависи от самите хора. Много труден матч, но също така интересен, защото може да ни подценят и според мен ще се получи наистина много хубав матч. Треньорите са ни изградили някаква тактика, на която трябва да се придържаме. Ами, мисля, те са наистина много стабилен отбор и не знам точно какво да кажа. В смисъл, всичките страни са им силни. В момента имаме някаква натрупана умора от постоянните матчове, но като отбор наистина се изграждаме много добре. Когато има наистина нова публика, атмосферата е уникална просто и ние наистина за това играеме. За да има голяма публика, емоции, да е весело. Алекс, какво ти направи най-голямо впечатление, като гледаш вече играчите на Фенербахче на живо? Направи ми много голямо впечатление, че са доста високи момчета, както и холандците, но да се надяваме, че утре ще ги преодолеем. Какво да според теб е най-големия кост на Левски срещу тях? И според мен е първична атака и да бием силен сервис. Това според мен ще ни помогне много. Много ще ни помогне и ще ни улесни нещата. Фактора домакинство, ако напълним залата, има публика, според мен ще ни помогне адски много за преодоляването на Фенербахче утре. А ние доказахме, че като биеме чисто вкъщи, може да отидем и да вземем два гейма на който и да е отбор.